много секси и много яка. Сигурно си секси. Да. Legit. Задна и череп, братче. Череп, разбираш. Някакъв череп, някакви огньове излизат от устата му. Да, хващаше за Горе крилете. кръстове работи, лъвове Само работи. Левски! Човек. Аз си казвам моя критерий, аз казвам моето мнение. Наистина, за мен Пляскаше това по герба на гърба нали, и да. не е привлекателно. То качество. Нали, това дали не си кликвате, са толкова се интересува от математика, а ти не се интересуваш от математика, не мога да кажеш като качество, нали? Трябва да не се интересува от Той математика. не ми Само като кажеш 2 плюс 2 и тя. Смисъл, не... Продължавай. Не мога да го щекам като качество. Мокър съм. Добре, отпускаш, примерно тогава не би ли било... За тебе е секси тата. Еми някакво малко тук life is life, да я знам. Каквото и да е, някакво женствено, някакво мъничко, някакво подчертаващо нейната фигура. Не, стига да не са така наистина големи. Натрапчеви. Да е цял ръкав, тук да изглеждаш като рокер. За тато са на Риана, Той ли защото че сети, е че тя има наркоманка? между... Но е такава мръсна. Много е готина. А защо татуировките винаги се асоциират с наркомания? Не, на нея, аз не заради татуировките, на нея е такава енергията, излъчването, поведението, в смисъл точно на наркоманка. Трудно Аз жена. искам да разгранича двете неща. Ти казваш мъжа сваля звезди, така. Окей, аз какво трябва да направя в тази ситуация? Ние се виждаме с нея. Тя примерно и липсват тия 3 критерии, заради които аз не мога да я вкарам в сериозна връзка за себе си. Тя може би не го осъзнае или го осъзнава се тая. Аз какво трябва да направя в тази ситуация? Да я чета лекции или не да или я да й казвам оставиш. колко е красива, да направим секс и да ни е приятно заедно, да надграждаме емоционално позитивно и да си Ама тя правим се комплименти за привързва. хубавите неща, или да седна да й чета лекции. Какво аз Тя трябва да по направя? този начин В случая, се аз да не съм привързва. боклук. Но да му... Жените може би трябва да осъзнават, че допускайки някои от тези грешки, да, мъжът ще ви толерира само за да прави секс с вас временно и няма да ви го каже изобщо, че това го дразни. Това е много гадно за жените. Да. Това е много Да, гадно има за го и в жените обратния и ред. много жени не го осъзнават. Това си е между човешките отношения. Това Защото- го има в обратното. Да, дадени са ми казвали, нали, нямала съм проблем в това нещо. Да, ти си нямала проблем, защото ти не си имала връзка, ти си имала факбари, т.е. просто е. Legit. Нали, това е разликата. Ти си искала връзка, ти си имала връзка в твоята глава, но реално човека от среща е искал само да прави секс с тебе. И това е много коварно и много гадно за жените, защото не го осъзнават като критерий какво наистина иска мъжа и не четат между редовете и така нататък. Дали нещо в поведението ви не е подсказало на тази жена, че нещата могат да бъдат и по малко по-различен начин и че Тя най-вероятно тоест ги ти хем осъзнава. го осъзнаваш това нещо, но хем си продължаваш. Еми продължавам се, да, защото примерно секса ми харесва и ми е окей. Което е тъпо. Тоест Обаче се да... Това си треси, си И е много, много популярно. Това се случва Ти си постоянно. буклук. Повечето жени. Не, шегувам се. Е така, защото... Ами да, тук Но- пак се връщаме на капацитета. Но, за Тя, съжаление... ако не си задава въпроси и не си казва ти защо не ми даваш това и примерно категорично да ми го изяви, защото ако ми го направи това нещо, аз ще й кажа, ей, тук е проблема. И тя ако не го промени този проблем. То е двупосочно. Той ти може да си букук с нея, защото тя Защото- не е склонна защото, нали, и не като се е видим с готова нея, да аз не даде съм- нещо друго, освен това реално. Мисъл, Като се видим с нея, аз не се опитвам да я възпитавам и да я вкарвам в правия път, който аз смятам, че е правия път. да, ти очакваш Тя тя да си е е- такава. За Тя да... си е такава, каквато е. Ако не е изявила желание тя да го промени това нещо и е се тая и не го осъзнава, аз няма да тръгна да й чета лекции, въпреки че съм го няма да тръгна да й чета лекции, просто няма смисъл за мен, не е рентабилно. По-добре като се видим да се кефим на себе си един на друг, да се кефим на емоцията. Legit.